Не знам. Вярата е нещо много дълбоко и лично. В този смисъл не бива и не може ние да оценяваме така статистически като повече и по-малко, нали? Като по-качествено и по-некачествено. Сега, доколко се замислят хората, нали, не мога да ви кажа, но същественото е това, че те са водени със сърцето си, с почита си към Божията майка, към Светата обител, защото Господ гледа преди всичко на сърцето. Човешките мисли са немощни. То е казано, вашите мисли не са мои пътища, моите пътища не са вашите пътища. Тоест, ние сме слаби в нашите мисли, затова по-важно е какво е в сърцето. Славото и Сино и Светомо Духа и Диня присни во веки веков. Амин. Отче наше, Христо на небесе, да светлици на Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни и дажи нам днес и остави нам долги наши, яко живи и оставляем дължником нашим и не веди нас во изкушение. На 15 август празнуваме Успение Богородично. Успение е църковно-славянска дума. Означава заспиване. Някак си не подобава да празнуваме смъртта на Света Богородица, така чисто казано по съвременен език, нали? Защото тя е избрана от Бога, най-святата между жените. Чрез нея става спасението на човешкия род, смисъл, нали, тя е майка на Бога. Сега не знам хората дали няма да им прозвучи странно, но Бог приема човешка плът, едновременно по този начин е съвършен Бог и съвършен човек, и Исус Христос като Божий син в себе си всъщност е единение на божеството и на човешката природа. Ами, ние казваме заспиване, защото за Бога няма мъртви. Всички са живи за Бога, така си го и пише. Колко повече за Божията майка, нали? Която, разбира се, е най-близко до своя син. При нея това е в една голяма пълнота, нали, този живот с нейния син. И в този смисъл то е едно много радостно събитие. Освен това, в песнопенията се казва, че ти не ни оставяш в този живот, защото си майка на живота. Старата църква Успение Богородично е от 15 век. На нея носи името си манастира. Много от хората не знаят изобщо за съществуването на тази стара църква, затова защото по-късно до нея е изградена друга църква, която в момента е действаща и патрон на църквата в момента, в която е действаща, е Свети Мина. Манастира съществува от времето на цар Иван Александър. От тогава е имало една църква, която в последствие е била разрушена и върху нейните основи е направена тази, която е от 15 век. Тези стенописи, които виждате тук, съответно и те са от 15 век, обаче върху тях е имало още един пласт стенописи от 17 век. Реставраторите с голямо майсторство и търпение през годините успяват да свалят горния пласт и да го запазят, така че той да може да бъде реставриран и след което изложен да бъде достъпен за хората. От друга страна успяват да запазят при свалянето и долния слой и той също по-настоящем е реставриран. Значи, понеже тук става въпрос за грижа за два слоя, затова тази реставрация е продължила много време. Още началото на 60-те години.